Aragas. Вадимо от това. Да, добре, добре, още малко. Още малко, за да. Да, виждаш ли? Да. Значи сток си, бе. Бах, ти вали. Според мен не, но ти направи каквото успя. Кацни го. Ти виждаш ли го къде каца? Аз не мога да го видя. Да го кацнеш там, ако искаш.
за атракция отпред. Трябва някъде рязко да не го закачим в дърветата, нали? Вие, защото твое... Падаш ли го? Пускаш ли го? Не. Може си седи. Тук има страхотен вятър, тук трябваше да...